Здравейте, аз съм Зайнеп Маджурова и днес ще си говорим за моите летни открития. Това видео е в партньорство с Браун. Останете с мен до края, за да разберете как един от вас ще може да спечели ето този епилатор. А сега хайде към видеото! Първото откритие, с което бих искала да започнем, е ето тази козирка, която се превърна в тотален хит това лято. Разбира се, отново благодарение на куп холивудски звезди, които се появиха вече с тях. Такъв вид козирки. Отделно едни от най-големите брандове повлякоха това течение, пуснаха в продажба подобни модели. Аз самата си я закупих при последното ни пътуване заедно с Гала. Не е на някои от, мисля, че известните брандове, поне за мен не е особено известен, но пък мисля, че е доста ефектна. Ето така, тук има огледало. Ще се опитам да си я поставя. Не знам дали в момента я поставям по най-правилния начин, но горе-долу седи по този начин. Най-хубавото е, че не само ще бъдем модерни на плажа това лято с подобен вид козирки, а и ще може да предпазваме лицето си от слънчеви изгаряния, неприятни петна понякога, които се получават от слънцето. Абе, въобще знаете колко е вредно то, най-вече за кожата ни. Да, факт, че няма много да ни предпазва отгоре главата от топлинен удар, но пък ще бъдем модерни и ще пазим лицето си, дори да сме забравили слънцезащитния фактор за него. Следващото ми тотално откритие, бих казала едно от най-ценните за това лято, е ето този дезодорант, който забележете. В него няма, в него няма алкохол, няма сулфати и парабени, които обикновено изключително много вредят на кожата, водят до запушване на порите, а това може да доведе и до разни осложнения в организма. Така че този дезодорант е наистина огромно откритие, горещо ви го препоръчвам. Самата аз за огромно щастие не се изпотявам много, но въпреки това лятото много обичам да използвам дезодоранти, така че го препоръчвам и на вас. Разбира се, няма как да не ви покажа и моето откритие за коса, защото аз много обичам да експериментирам с косата си, най-вече го правя през лятото с различни видове аксесуари. Между другото, скоро в На кафе имахме тема точно за косите, летните прически, и тогава ни гостуваха специалисти и коафьори, които ни споделиха точно това, че тази година абсолютно има пълна свобода, като се започне ето от тези пера, в които аз съм влюбена, между другото, и които си закупих за преди може би около един месец за Boho партито, което знаете, че бях организирала и много исках да бъда с тях в косите. Аз по принцип не само от това лято, изобщо съм фен на перата, но най-голямото ми откритие е, че точно тези са приспособени за коса, защото преди ги изработвах сама по някакъв странен начин. Примерно обица я превръщам в перо за коса, а тези имат абсолютно такива фиби, ето да предполагам, че ги виждате, фибички, които позволяват да ги закачате на косите си. Ето така, в момента ги закачам абсолютно на магия. Аз най-много, между другото, обичам ето от тук да ги закачам, и т.е. по съвсем деликатен начин да изкачат от косата ми. Ето това е любимото ми перо, защото е червено. Не знам доколко в момента отива на визията ми, но пък поне ще ви ги демонстрирам. И въпреки че за перата няма сезон, те винаги могат да бъдат ефектни и актуални, като че ли това лято са още по-модерни заради цялата Boho вълна, която превзе света. И това лято ми се струва, че на много места ще виждаме именно ето такива аксесуари, било по косите, било... Опс! Ето ме! Било по ушите, това не бях предвидила да ви го покажа, обаче ги видях, че са тук. Това всъщност са обици, които, както ви казах, преди да си купя тези фиби за косите, кичах обиците по косата си, но пък сега вече като имам и фиби с пера, мога да си слагам ето така и по ушите. Абе, колкото повече, толкова повече. Мечо пух! Освен пера за коса, са модерни и пръстени за коса. Ето ги тези, които аз си закупих. Опс! Ох, чакайте, ще изпадат. Май ще е по-лесно е така. Да. Хълки или пръстени за коса.
изключително актуални са, много лесно може да ги слагате по косите си. Абсолютно отново имате пълна свобода да измисляте прическата си, може да бъде в малки причици, в които да заплитате тези халки и пръстени по косите си, може да бъдат пуснати развяти коси и само като деликатен акцент да ги поставяте. Отново имате пълна свобода. И въпреки, че в момента ви показвам пера и пръстени, защото смятам, че са най-актуални и аз самата най-много ги използвам през лятото, както ви казах, каквото и да сложите по косата си, дори да грабнете едно естествено цвете и да го боцнете в косата си, отново ще бъдете много актуални. А сега добре дошли в банята ми, където не, няма да се къпаем, няма и да се събличаме, но пък ще се обезкосмяваме. Аз съм от хората, които не обичат да се бръснат, защото смятам, че колкото повече се бръснеш, толкова повече растителността се разраства. Мой метод обикновено за обезкосмяване, ходейки всеки месец на кола маска, преди много години бях използвала епилатор, който обаче ми причиняваше болка. Аз не съм от хората, които търпят много на болка, затова тогава избрах така по-щадящия за мен поне метод с колата маска. Но от известно време използвам ето този, бих казала, вълшебен епилатор на Браун. Казвам от известно време, защото обикновено аз изземах епилатори в чантата, само когато пътувам, тъй като когато съм някъде за по-дълъг период от време извън София, няма къде да ходя на кола маска. И по този повод си бях взела епилатора, мислейки си, че ще го използвам еднократно, но повярвайте ми, влюбена съм в него, дори сега искам да ви го демонстрирам. Най-важното, което отново бих могла да подчертая за него е, че почти не усещам никаква болка. Казвам почти, защото разбира се, има различни степени, в които регулираш и, дори бих казала, и честотата на болката. Осъзнаш, че технологиите толкова много са напреднали, че вече не ме боли така, както си мислех. Ето в момента го включвам на първа степен, между другото той е изключително ефектен и визуално. Хубаво е, че епилаторът има специална система, която дава сигнал, когато натискате прекалено много. Щом светне в червено, означава, че натискате силно, което пречи на доброто обезкосмяване. Както виждате, при мен свети зелено, значи всичко е окей. Друг плюс е, че епилаторът е безжичен и 100% водоустойчив, което означава, че докато си взимам душ, мога набързо да премахна окосмяването по тялото си. Отличен опит мога да ви споделя, че болката от премахването на космите под вода е почти липсваща, а мога да ви уверя, че аз въобще не издържам на болка. Комплектът включва също глава за бръснене за тези от вас, които предпочитат този метод на обезкосмяване. А както виждате, има и още 5 приставки за индивидуални нужди на всяка жена. Аз дори не съм имала време да пробвам всяка приставка, но както ви казах по-рано, съм много впечатлена от това, което вече изпробвах и за това си позволих да го включа в откритията ми за лятото. Вярно е, че видеото е в колаборация с Браун, но ако не бях убедена, че продукта ми харесва и го използвам, никога нямаше да ви го препоръчам. От екипа на Браун ми казаха, че епилаторът за лице премахва 4 пъти по-къси косъмчета от колата маска, но понеже аз нямам какво да махам по лицето си, го използвам предимно за поддръжка на зоната около веждите. Харесва ми, че самият турет е във форма, която позволява лесно пренасене, а между другото размерът му е не по-голям от електрическа четка за зъби, така че е лесно да се сложи в куфъра и винаги да е готов за използване. Всички знаем, че е много важно лицето да е добре почистено от грима и замърсяването навън. Доброто почистване на кожата при мен се получава освен с добра козметика, а и с четка. От тази на Браун съм много доволна, използваме от известно време, защото е много нежна към кожата и почиства лицето ми в дълбочина. А това е една от любимите ми приставки, защото аз много обичам да нанасям всякакви кремове, серуми по лицето си, а също така много обичам и масажите. Някакси в тази приставка, която вибрира, ето вероятно виждате в момента, аз имам усещането на точно това движение, освен че продуктите много добре могат да проникнат в лицето и си правите едни фантастични масажи.
Между другото, тук е момента да ви покажа и друго мое откритие. Разбира се, на моята любима гала, която буквално преди броени дни пусна на пазара своя продукт серум. Не защото ми е приятел, а защото знам колко държи на качеството, знам какво за нея въобще означават продуктите, които използва на собственото си лице. Тя създаде ето този серум, в който самата аз съм влюбена и бих казала направо обсебена. Изключително съм впечатлена от серума, най-вече от полезните съставки, които се съдържат, но най-силно ме впечатлиха стволовите клетки от Edelweiss. Въпреки всичко, спирам сега да ви разказвам за него, защото съм твърдо решена да поканя в канала си Гала, която ще ни даде много повече полезна информация, както за серума, така и за грижата на кожата. Изобщо ще ви покажем как самите ние се грижим за лицата си. Ето в момента нанасям продукта върху самата приставка, виждате го, и съответно нанасям по този начин серума върху лицето си. Добре е да подчертая, че под очите не е препоръчително да се използва. Може единствено и само, ако самият апарат е изключен. Той също сам подава вибрациите и честотите, на които да се движи. Вълшебство! От Браун искат да подарят на един от вас същия епилатор като моя. За целта трябва да отговорите долу в коментарите на въпроса. Използвате ли продукт на Браун? Ако да, какъв? Тези, които отговорят не, също участват в играта. Другото условие е да последвате страниците на Браун във Facebook и Instagram и, разбира се, задължително да се абонирате за канала ми. Всичко това ще бъде описано долу под видеото. Бъдете активни следващите 9 дни. Може да кажете и на ваши приятели да се включат. Точно след 9 дни ще обявя името на победителя, както в описанието тук долу под видеото, така в социалните ми медии, в Instagram, в Facebook, така че не се безпокойте, няма да ви пропусна. И това не е всичко, защото от Браун дават цели 10% отстъпка на всички вас, които искате да си закупите от техните продукти. Може да погледнете специалният промокод долу в коментарите. Ако сте харесали моето видео, дайте едно палче, за да се абонирате за канала ми. Може да го направите ето тук, задължително кликнете там. А ако искате да гледате някои от другите ми видеа, може да го направите ето тук. И не забравяйте да живеете живота си позитивно и винаги с много широка усмивка. Още повече, че сега е лято.